Undercover, you're my sacred passion and I have no other. You are the one, you're my number one, the only treasure I'll ever have. You are the one, you're my number one, anything for you 'cause you're the one I love. You're my lover, undercover, you're my sacred passion and I have no other. Never leave me, never leave me. You will be the sun to my rainy season. Never leave me, never leave me. In my empty life, you be the only reason. You're my lover, undercover. You're my sacred passion and I have no other. You are the one, you're my number one, the only treasure I'll ever have. You are the one, you're my number one, anything for you 'cause you're the one I love. You're my lover, undercover, you're my sacred passion and I have no other. Questo è il ritmo del mio cuore, vieni con me.
Не ти виждам ръката. Един по един. Вие сте като футболен отбор, бе. One night to be confused, one night to speed up dreams. We had a promise made, 4 hands and then away. Both under influence, we had different sense to know what to say. Mind is a razor blade, to call for hands of above, to lean on, would it be good? To call for hands of above, to lean on, wouldn't be good enough for me. One night to take off your hands up, one night to speed up the dream. We had a promise made, 4 hands and then away. Both under influence, we had different sense to know what to say. Mind is a razor blade. Какво шептите там, момиче твърдоглаво? Допускате, че бих отстъпил даже част от моите права на абсолютна власт? Незрелият ви ум глупашка влиза роля, като излиза в спор с бащината воля. Кой има според вас законните права? Кой? Вие или аз бих преценил какво ще бъде вам полезно? От дявола до тук говорих ви любезно. Уви! Какво уви? Ах, кой ли е нави, та с това уви, главата ми уви. Но, татко, как така Лили да изоставя? Обед му дадох аз. Нима да го забравя? Нали не аз сама, а вие, татко, сам решихте на Лили ръката си да дам. По-ценен е мъжът не с хубост, а с пари. Признавам, че Валер ти е непоносим, но иначе би бил съпруг незаменим. Смъкнах излишно вечер шапка да грея. Сега и фадски бек, пак цяла леденея. Повярвайте накрая, най-сладкото в света е мъж да имаш ти в леглото през нощта. Мъж да лежи до теб и не за друго даже, щом кикнеш, всеки път на здраве да ти каже. Към подлост и към грях съветваш ме, нали? За някакъв грузник да скъсам с Лели? Но този ваш Лели магаре ми се струва. Какво? Ами, бере душа! Просто е в несвяст. И само за това така сте закрещяла. Уважаема, дали не сте умряла? Не знам какво да предприема. Дали да доближа? Въздух тя поема. Не се съмнявам аз в измяната му вече. Той, както го видях, той стигнал е далече. Зато и посреща той със странна хладина, запазената в мен свенлива топлина. О, подобна красота за първи път съзирам. Направо има той за повече пари от златото си. Как ухае! И тя дори го нацелува. Разбираш ме добре, ти булеварна птица. Ще ме зове от днес и беле, и богат. Не вече сканарел, а господин Рогат. Че той ме оскърби, че предизвика щение и оправдан стремеж за женско отмъщение. Измъкна го! Но моля ви, по каква случайност ми кажете, медальонът мой попаднал ви в ръцете?
Защо ме пита той? Дяволът! Загрях вълнението му, защо било. Разбрах. Тъй лесно мойнух не може да измами. Той, милият. Да, мила, ма най-вече на жена ми. Лъжеш се, ако допуснеш миг поне, че на безплодна скръб ще се оттам. О, не! Как мъст да ти въздам, сърцето ми посочи и никой тая мъст не може да отсрочи. За мен тя ще мъсти в самата доброта. Човек би бил глупак, ако така тъжи, ако така мълчи, щом друг го унижи. И тъй, кораж, напред да търсим негодяя, нанесения срам да изличим накрая. Няма друг морал, по-харно е с рога, отколкото умрял. На мен дългът така ми повели, сели е като мен. От мен добре се получи. Жена си свариш ли? Не вярвай. И мълчи! Thank you.